За втори въпрос сме подготвили по какъв начин таланта на Гена Димитрова би докоснал младежите, съвременните младежи и с какво те биха я запомнили. Както и преди малко споменах, Гена Димитрова е един изключителен талант, един изключително впечатляващ с силата си, с излъчването си образ. И мисля, че нейния и творчески, и личен живот би бил пример за подражание. Нещо, което би впечатлило младото поколение, е желанието ми за развитие. Развитие през целия си живот, от раждането си до края на своя изключително ползотворен живот, тя не спира да работи, да се развива, да помага на младите талантливи български оперни изпълнители, като не пести нито от си, нито от енергията си, за да предаде това, което е научила през цялото време на творческата си кариера на своите млади ученици, които са били, тя е организирала такива класове, както в София, така и в Атина, в Гърция. И през цялото си време е предавала своя опит. Тя е доказателство и в същото време пример, че всичко е, че една мечта, каквато е била нейната, да бъде оперен изпълнител, всяка мечта може да се реализира. Но за успешното и реализиране са необходими не само талант, а желание за развитие и постоянство, разбира се. Това са и качествата, с които би впечатлила днешното младо поколение.